Притчата за добрия самарянин. И ето, някой законник стана и го изпитваше, казвайки: Учителю, какво да направя, за да наследя вечен живот? А той му рече: Какво е писано в закона? Как четеш? А той в отговор му каза: Да възлюбиш Господа твоя Бог от всичкото си сърце, от всичката си душа, с всичката си сила и с всичкия си ум, и ближния си, както себе си. Исус му рече: Право си отговорил, това стори и ще живееш. Но той, понеже искаше да оправдае себе си, рече на Исуса: А кой е моят ближен? В отговор Исус каза: Някой си човек слизаше от Йерусалим в Ерихон и налетя на разбойници, които го съблякоха и нараниха, и отидоха си, като го оставяха полумъртъв. А случайно някой си свещеник слизаше по ония път и като го видя, замина си по отсрещната страна. Също един левит, като стигна на това място и го видя, замина си по отсрещната страна. Но един самарянин, като пътуваше, дойде на мястото, където беше той, и като го видя, смили се. Приближи се, та превърза раните му, като изливаше на тях масло и вино. После го качи на собственото си добиче, закара го в една гостилница и се погрижи за него. И на другия ден извади 2 динария, та ги даде на гостилничаря и рече: Погрижи се за него и каквото повече похарчиш на връщане, аз ще ти заплатя. Кой от тия трима ти се вижда да се е показал ближен на попадналия сред разбойниците? Той рече: Оня, който му показа милост. Исус му каза: Иди и ти прави така.